И добро утро, пътешественици! Отново сме на път. Този път отиваме към Стокхолм, Швеция. Сега в момента се намираме в Финландия. Беше много критично, понеже трябваше да станем рано за нашия автобус, на който сме стрипа в момента. И вали супер лошо. Оставихме целият хотел с неоправени чершафи и така нататък. Какво страхме, бяхме до тук, за да хванем автобуса, който трябва да е в 7.15. Сега в момента е 6.30 и автобуса го няма. Няма да дойде в 7.15, понеже днеска е събота, а събота и неделя са напълна рядко, така че се надяваме да се хванем полета. И днес ще е обжето пътуване. Забележете, че ще тръгнем в 10.15 и ще пристигнем в 10.15. Заради един час разлика, един час полет. И се надяваме да е добре, да надяваме се да се хванем полет, така че гледайте това видео първи ден в Швеция. Това беше автобусчето, терминал 2. Сега ще видим как изглежда летището. И единственият пътник на самолета. Да кацнеш и да излетиш по едно и също време. 10.25. Единствените приорити. И от тук трябва да си вземем билет за нашия експрес влака стрела. Ма не знаем откъде точно. One way. Това е билета. Транспорт. Пускаме се с метрото. Метрото обърка изходите. Входовете. Изходите ли входа? Пак видяхме църква, ама я пропуснахме. Сега хващаме 17, 18 или 19. И хванахме с метрото. Билетчето е... Колко струваше? 44 крони е билетчето, което е някъде около 3 паунда и нещо. Еднопосочен билет за двама. Така че метрото е ефтино. Най-накрая в нашата уютна стаечка. Бюрце, легло, имаме малка кухничка, баня и... Беше много изморително, вървяхме към 15 минути, но не трябваше да вървим. Понеже имаше трамвай, ма решихме просто да се вървим, защото сме шматки. Правяме багажа и тръгваме към нашия поход. Тръгваме към Васа Мюзеум, което е в центъра. Много голям кораб, това ще ни е първата забележителност. Това, което може да ви кажем е да си вземете ето такава карта, която се взима от всеки шоп и реално си я пълните с пари, както в Лондон. И за тези от вас, които не са ходили в Лондон, е такава prepaid карта, която се вкарваш пари и използваш за метрото, не можеш да си ползваш
кредитната карта, за съжаление, или поне тези ни казаха, че не можеш. Ние си взехме карта за 125 крони, неограничен достъп до всички публик транспорти, като се има предвид фери, метро, бус, трамвай и тролей. Така че всички те са включени в тази карта. Самата карта струва 20 крони. В смисъл, само пластиката струва 20 крони. И така, отиваме да видим къде е това фери, за да отидем до музея. Предполагам, че стигнем преди 5, преди да е затворил. Ама и това не се знае. Туда Джоргарден фери. Ние сме ето тук. И трябва да дойдем до тук, а това е Веса музеум. От тук реално може да се пуснете на всички атракциони, които видяхте преди малко. И сега отиваме до музея на Аба. Така че за тези от вас, които не знаят, Аба са шведска група и музея се намира тук, в Стокхолм. Така че освен дългото чорапче, шведите са и добри в музиката. Така че сега ще отидем да видим за какво става въпрос. И тази е реално първата песен, която те презентират на Евровизия в Англия, което спечелват и от тогава стават известни. Така че това е песента, това са костюмите. И тук са били първите записи на Аба на 70-те. Така че от тук се започва всичко. Това е цялото студио. Все още е запазено от 70-те, с лека реновация. Първите микрофони, които са използвали за интернационални турнета на ABBA, все още са тук и все още са непокътнати. Така че, ако идете до тук, да знаете, че това е едно от нещата, които може да видите. Гримьорната декорирана е съответно, но някои от нещата предполагам, че са истински.
Звездата, какво ще кажете след вашето изпълнение? Предснявахте ли се на сцената? Да. Предснях се през Сакачакца. И това са всички костюми, или по-голямата част от костюмите на Аба във всяко едно изпълнение. Може би са, не знам, 20-30, а това са някои от наградите им. Корабът е супер красиво. Може би най-красивия кораб, който няма съм виждал. Това беше петия етаж, сега отиваме към шестия. На 7 етажа са. И това е 7-ми етаж, последният етаж от музея. Реално тук има само къде е седните и да видите цялата панорамна гледка към музея. А това са самите детайли. Последната част, т.е. най-долната част на музея сме. Изглежда, че повечето от дъските са някакви по-бели, което си мисля, че не всички дъски са истинските. Тоест, това е реновирано. Но е с доста мащабни размери и като за толкова стар кораб наистина си заслужава да дойдете. Единият от моряците на кораба. Това са телата на намерените хора на палубата. Това е третия етаж, в който презентират филм за самия кораб. Така че да знаете, третия етаж може да гледате филма, който е около 25-30 минути. И е супер интересно между другото, така че заслужава се. И сега излизам от музея. Надявам се да ви е харесал. И това беше Беса Мюзеъм. И това беше също така и Аба Мюзеъм. И това след малко ще е батерията ми. Така че след малко пада батерията на фотоапарата. Имаме батерия в чантата, но нямаме кабел. Което значи, че няма да мога да снимаме с тази камера, ще пробваме от телефона. За мен Аба Мюзеъм беше по-интересен от Веса Мюзеъм, но Веса Мюзеъм е нещо, което се заслужава да видите също. Аз съм впечатлена от двата музея, много ми харесаха. Точно кратко и ясно. Давай водките! Давай водките!
Стоп!